Скъпи дечица. Днес ще ви разкажа приказката за червената шапчица. Имало едно време един мъж и една жена. Те си харесвали се и си направили детенце. То било с червена окраска на главата и затова го нарекли малката червена шапчица. Тъй като майката, жена му, извинявайте, но се обърках малко. Червената шапчица поодраснала и тогава умряла баба и... Не е вярно това. Не след дълго родителите на бащата, един от тях, дялото умряло. Тогава бащата на червената шапчица помолил дъщеричката си да отиде и да занесе на майка му сирене, картофи и прас. Глупости. За да занесе сладки. Манерка с краве мляко. Червената шапчица хич не се ходило, защото е мързяло. Да. Баща й дал 50 лева, за да си купи грим, взела парите, взела манерката с прясно мляко, точно взела трамвай номер 20, тръгнала с девятката и зачакала да стигне рейса до Гео Милев. Когато на булевард Мадрид и Евлогий Георгиев се качил в трамвая, в рейса влязал лошия вълк и бързо седнал до нея. Подарил й бомбонче и след това попитал къде отива и тя му се предоверила и казала, че отива при баба си и дала точния адрес. Опитал се да погали по бедрото, но тя му пляснала шамар. Вълкът слязал от рейса, от трамвая и взел такси, за да стигне пръв при бабата. Отишъл при бабата и какво да види? Баба. Чудил се какво да направи с нея и изял. Червената шапчица дошла, почукала на вратата и злия вълк е казал влез. Тя влязла вътре. Той вече бил облечен като бабата и е чакал в леглото. Помолила да легне до него и тя легнала. И когато той започнал нежно да я гали по бедрата, тя скочила от леглото и казала: бе, бабо, що си толкова големи ушите, бе? Не се сдържал вълка, скочил и отхапал гръкляна. Бабата и червената шапчица вече били обезобразени от стомашните сокове на вълка. Тогава ревнивият ловец от четвъртия етаж слязал с асансьора и с прът убил лошия вълк. Защото всичките били страшно оттекчени хора.